И здравейте, пари! Днес играем Subway Surfer с само 4 абле. И да, това е Subway Surfer, за които не знаят. Има го в Замунда. Но аз определено не си го изтеглих от Замунда, защото там има троянски кон. Поне на мен така ми пише моята програма. Така. Да. И искам питам един въпрос. На какво да снимам мамка му? Просто не знам на какво да снимам. Предложете игри. Subway Surfer е добра за снимане, но лошото е, че тя няма такова. Нещо като компания, нали? Смисъл от мамка му. Ходиш, блъскаш там, друга си някоя игра с компания. Просто кажете някаква игра там с хубава кампания, с някаква хубава резолюция, да не е някаква прибана. За която има повече гласове, ще снимам на нея. Значи, мога да снимам на Far Cry, мога да снимам на много един, Sniper Choice Warrior. Обаче, да, скоро може би ще започна и поредица на мултиплеер нещо. Нещо ще играя мултиплеер с моя приятел, на който може би сте гледали клиповете. Не, може би няма. Така, как беше? Про Видео BG, чайте се заблямах. Про Видео BG. Да, знам, дори съм клиповете. Да. И с него може да снимам мултиплеер, но не са още не сме се накалили. Може да снимам и с един друг. Набравихме името. Да. Свързвам ляскането дъвча дъвка. Съжи изплея така. Значи на други игри не знам на какво да играем, просто Sniper Choice Warrior, Minecraft, значи и да ми пишете Minecraft, не се надявайте много да чакате много поредица, но все пак не знам. На Legend of Legendary може да започне, нали там. Сега те са да правя някакви геймплейчета. Но разбира се, ако искате. Но за Legend of Legendary виждам, че доста хора искат на нея винаги, при всеки потребител. И може и аз я имам. Не ми е толкова трудно да я снимам на нея. И да. Значи на друга игра, не знам, просто сега само за тези се сещам, но... Вие предлагайте там игри. Far Cry мисля, че да, аз казах. За друга игра сега не мога да се сетям, но... Да, с Minecraft я казах и това са определено игрите, на които мога да снимам, но... Омага, пак излязах без иска. Да, на Minecraft... Мисля, ако има най-много свезания, но... Така като гледам навсякъде се е Minecraft искате ми. Не ми коства нещо, кой знае какво. Да снимам на шиваната Minecraft. Няма heavy бордове, трябва да, просто казвайте други поредици. Нещо на какво да почна. Ама, нали, казвайте игри с някакви хубави кампании. Пишете в коментарите. Доста... може и да снимам кампания на Call of Duty. И на... Сори, че скоро не съм правил клип, но просто имах работа там. И да, Team Fortress поредицата, ако ви гледам, видях, че има доста гледания. И може да снимам на нея. Но за сега... Да, ще снимам, нали? Скоро очаквайте и на нея епизод. Може би. Не гарантирам, просто казвам. Може би. И ако искате толкова много на Minecraft, пишете обикновената Minecraft или Mock Creatures Mod. Знаете го. Защото мога да снимам на двете. Но за мен... Мамко, какво направи? За мен... Според мен по-интересно ще е Mock Creatures, не знам. Съвсем едно. Каквото ви кажете. Да. Друга игра не знам. На Покемон може да си има. Бих забравя. Това мама кеф как са търкали. Че се бъсна. Какво става? Това е игра друга. Сега в момента не ми идва факъла игра, но... Пишете с някакво... Far Cry, ако искате. Така игра. Не знам какво да говоря вече. Надявам се в този шибан епизод да ме чувате. Защото направих преди време един епизод, но не съм го чул, защото правя Иван звук. Пък не ми се презаписва да ви кажа. Шиван
звук. Омага! Кръка ми! Ух! Може би скоро ще е тази така наречена някаква си поредица. Много рано. Някаква поредица на нищо си. С Pro Video BG. А може би с другия. С един друг човек. Но него не му знам регистрацията точно как е. Да! Този епизод няма го направя късно. Все ми е. То си е казано ясно. Мамка му е. Да, той е герой, съм си го купил. Още не знам на какво да снимам и реших да снимам на Subway Surfers. Да, много хора се чудят къде да го изтеглят. Абе, Замунда, както казах, я има, но на мен моята програма показва, че там има троянски кон и не рискувах, честно казвам, да си я изтегля оттам. Защото и си Intel, първо си теглите Intel, едно там. Абе, ако искате ще направя туториал. Да, то просто не е толкова, просто теглите, мамка моя стига, но такова Intel или нещо такова, Google и това е. Там от него вече стегли, прави се регистрация и стеглите някаква друга игра, добре, малко се различава в играта. Има Angry Birds, но тя се купува, има доста игри, които са, доста яки игрички, които се купуват и те повечето са Angry Birds. За теглени няма яки игри. Само Subway Surfers, която за мен е доста добра. И се надявам този епизод да имам звук. Че не ми. Вижте, в момента отдолу ми изтеко, пък аз още продължавам да летям. Да, всъщност на тази игра въобще няма фреймспад. Не ми е спадал под 49. Доста добре върви тази игра. Сетих се, ако искате, значи пишете на... Затова ще си помисля дори да искате на Crysis 3, която излезе, между другото, скоро излезе. И тя е доста брутална игра. Да, и сега почвам пак да качвам малко по-честичко клипове, просто имах работа, казвам. И няколко дена си игра да разбра как да му нещо ми се беше бъгнал целият звук. Но го правих. Надявам се. Уса, някаква дума? Спай. Спрай, бе, мамка му е къв спай, бе. Омага. Спай, аз спай. Прекалено много Team Fortress. И, значи, на Team Fortress онзи клип, където го направи. Значи, още мисля, че първи епизод, да, без речката, не с речката. И, нали, аз играя само когато, не знам да се сещате, гледам някакъв медик, минава до мене и викам медик. И там медик и после един спай му убива. И, брат, нали, отивам другия ден га беше на училище. И ето пробе там Pro Video BG ми вика, много си жала как може да объркаш спай. Да смисъл, медика бил спай, пак аз стоя. Бам. Въобще не знаеш, че е спай. Да вика, как може да не разбереш, че е спай. Ба, аз въобще никаква подозрение. Да не знам, че е спай аз. Фъква е бъсна, ама. И мисля го, то някакъв такой, някакъв тапак, някакъв медик. И аз не се видя дори, че го биха, но... Нека спай ме забидна в гърба, мамо, мън. Стана епично. Не знам доколко е вярно, но аз не зная, че медика е спай. Може би всъщност не съм го загледал. Да. Наистина видях, че на Team Fortress ви харесват епизоди. Има гледания. И мамка му. И ще продължава да снимам, защото ви е доста интересно. Maybe. Значи, и в VBOX, не ме питайте, имам регистрация, но там няма да качвам никакво, защото пълното е жилкария там. Някой се досеща защо, някой не.
Ей, това не е глупости, да. Бе... Значи, надявам се и като игра на Subway Surfers да ви е интересно. Поне на мен, преди аз, когато... Да. В смисъл, не че ще да се стегля Subway Surfers. Видях, че на Immortal клиповете. Между другото, Subway Surfers прави реклама на Бао. Такова. Ви харесват много на Subway Surfers и реших да заснемам аз. Брама много яд, докато се изтегля шибаната игра. Колко му беше яд. Защото първо е теглих да има вирус. Добре бе, майке. На моя лаптоп ми е различна програмата и на другия лаптоп е още по-различна. И пробвам на единия вирус. Майка. Викам, тази програмата не е вярна. Не е вярна. Тегля го на другия, баба майка. И там показва, че е вирус. Значи толкова се изнервях, че да не много после видях, че го изтегля патента. И, значи, нищо. Одета. Да, не гледай, че не съм много добър, въобще не съм добър по-точно. На Subway Surfers. Между другото, да ви кажа, този клип ще бъде качен днес. Може би с този клип, може би, ще бъде качен някакъв клип на Legend of Legendary. Да, може би. Не съм сигурен кога ще го заснема, защото мисля да заснемам клип на Legend of Legendary. Там се размажа да ги трепа. Да, и ако се срещали някакъв, всъщност, не, Хулио 555, това съм аз. Ако се срещали Сал Абле само, и това съм аз вече. Без четвърката. Като на Хулио 555 бях се развил, айде да не кажа много, ама доста бях се развил. И нещо, някой явно ми открадна профила, да разбра ми първото. Наприема. И сега съм от Сал 4 Абле, без четвърката. Аз защо казах? Сал Абле само, без 4. Защото може някой или го открадна или нещо се бъгне дело. И не мога да влизам от него. Мам тук е да го касалото съм печено най-гмързите, тъй като от няколко въка от някъде. Майко! Това е пълната жилкари. Вижте, просто това не може да. Знаех си! Сега дали ще ми си мина рекорда? Не. Ще. Добре. Може би, още малко ще поиграя, защото не ще да става много дълъг клипа, просто защото този клип не го правя за гледане, а го правя за инфо. Инфо BG Mother. Не, всъщност вечер с този клип ще бъде, може би, ще бъде качен на, всъщност на Team Fortress 2. Защото съм пич. И така, ми дойде трети епизод на Team Fortress. Надявам се пак да няма някакъв шибан рейдж квит там на майк си го. Последен път игра и това ще е за клипа, просто това, този клип беше малко за, как да се изразя, за инфо, нещо такова. И се надявам да ми се чува, да се чувам, аз искам да се чува звук. Много се надявам, защото имах проблем малко с шивания фрапс. Да, снимам с фрапс, ако се чудите. И нещо ми беше бъгано. Не се чуваше как говоря, но мисля, че сега го прави. Да, това малко епично стана, как само мина подлиза. И да, сега някой ще речат, жалото има хак за пари. Не, аз просто неща да играя с хак. То не е хак. Всъщност е хак. И спокойно знам. И добре, виждане, това ще е за този епизод, за този инфо епизод. Готин съм,